Номер 7. Истинската история на Титаник. Титаник – най-известната трагедия в историята. 1500 жертви на дъното на океана, но какво ако корабът, който е потънал, всъщност не е Титаник, а това е най-голямата застрахователна измама в човешката история. Собствениците на компанията White Star Line са имали друг по-стар и идентичен кораб Олимпик. Месеци преди трагедията Олимпик катастрофира тежко, но застрахователите отказват да платят ремонта. Компанията е пред фалит. Според конспирацията, те тайно разменят имената и интериора на двата кораба в доковете. Планът е бил поправеният Олимпик, прекръстен на Титаник, да претърпи лек инцидент, за да приберат колосалната застраховка. Затова наблизо е чакал друг техен кораб с празни легла, за да спаси пътниците, но нещата се объркват фатално. И най-зловещия детайл – собственикът на компанията JP Morgan и още 50 милионери отменят билетите си броени часове преди отплаването.